Здравейте, драги зрители на YouTube. Аз съм Beast Productions. Това е първото ми видео от новия ми профил. Снимал съм също така и в VBOX. Само че там хората смятах, че нарочно дислайкваха клиповете ти и пишеха пълни простоти, не прости коментари, а направо простоти пишеха на клиповете ми. Виждал съм и на други хора как пишат така. Днес реших да ви покажа, но това няма смисъл. Днес реших да ви покажа част от развиването си в Minecraft. Ironcraft е сървъра. Текстурния пакет, сървъра на IP-то и Skype за връзка ще оставя в описанието. И както виждате, това е парцела ми. Също тук нищо не съм направил. И сега ще отидем да покопаем. Така. Мисля, че така трябва и горе-долу, да. Мисля, че така е добре. Така. И сега отиваме да копаем. Това място съм го оставил тук за градина, което не е запълнено с камъни. И сега също така другата или по-другата седмица ще снимам клип в този сървър или в някой друг, не знам. Ще снимам шоп за глави, защото смятам тази седмица, ако успея да си набавя глави, защото в един сървър бях взел почти на всички главите и ме баннаха за това. Причина, reason, пишеше, има много глави. Добре де, какво е това? Има много глави. Какво намерихме тук? Нищо. Ще покопаем сега малко, за да си направим печка. Така. Ще ви покажа сега и спауна. Опа, айде. Добре, ще ви покажа спауна сега. Да. Ето, това е спауна. И доста сървърът е наистина уникално направен. Много труд са вложили, според мен, админите, модераторите. Погледнете. Това със сигурност обаче не го е правил един човек. Защото един човек тръгна ли да го прави това, значи, според мен е една година. Добре, да не е година, ама за по-малко от 6 месеца това няма да го направи. Зависи и от времето, което играе. Ако играе, например, цял ден, прибира се от училище и айде, почва. Без абсолютно нищо друго да прави. Само училище или ако не ходи на училище, по цял ден да седи, може и да го направи за 6 месеца или по-малко. Много време. И ето това е спауна. И така. Това е. Тук това меч. Довършено. Лагва, да, наистина лагва. И това беше за този клип. За това видео от мен. Пишете
коментари. И ако искате да се свържете с мен, казах, ще оставя Skype. И както ви казах, ще направя видео за шопа на глави. И казах, че ще го кача другата или по-другата седмица. Възможно и тази, но... не знам. Ще видим. И също така, тази седмица със сигурност ще кача холма ми на парцела. И... това е.